Здравейте, ние сме канал 4 с рубриката Що е то? Аз съм Влади, а с мен е Сашо. И днес си говорим, днес също ще започнем една поредица от епизоди, които са свързани с Европейския съюз. Като първи от тях ще открием защо Европейския съюз е важен за нас. И, от какво най логично да задам въпрос, Саше, защо Европейския съюз е важен за нас? То, а, ние като си планирахме епизодите тук един път, Uh, стигнахме до извода, че основният въпрос, който трябва да се задаваме в тези епизоди е защо трябва да ми пука за това, което си говорим. И тъй като цялата група от хора, които сме обединени около канал 4 и си мислим, че всъщност европейското бъдеще на тая страна наистина е нещо, за което ни пука. А uh, съвсем естествено, нали, това трябва да бъде някакъв предмет на поредица от епизоди. А, uh, аз имам, имам удоволствието да съм на малко повече години от тебе. В смисъл водата поне с 20 обиколки около слънцето и, и, правейки точно този, тази забележка тук, мога да кажа, че а, защо ми е важно? Важно ми е, защото не искам да се връщам там, където бяхме, а, когато, когато бяхме без ти да можеш да си спомняш това време. Защото то не беше особено готино. Със сигурност. На мен, например, много ще ми е интересно, аз ти казах и преди епизода, да, да си представя какво е било да пътуваш и да ти трябва виза, и което сигурно е труден процес за вадене на визи, Не знам как е било едно време. Да, да, да искаш да учиш някъде в чужбина и да минеш през някаква страшна обалистика, като документация, за да можеш да учиш там. И да някак си да нямаш тази. Сигурност, от която ти дава Европейския съюз, че нещата в държавата ти няма да отидат по дяволите, просто защото някой е решил да отидат по дяволите и някой ще те спре, в крайна сметка. А това ли ти е най-същественото, най ти е да можеш да пътуваш? Не, аз може би в обратен ред трябва да ги подкараме в този случай. Как Не, ви защото казах? на мен наистина ме интересно за младите хора, тези, които имат 20 обиколки по-малко от мен около Слънцето. Кое точно е онова, което представлява някаква ценност, която вие притежавате в момента, и може да си представите, че света може да изглежда различно без нея. Защото, а, като си говорим за преди, след, преди, след, нали, има някаква мантра за липсата на банани по магазините, което е абсолютно безумие, нали? а, а по-скоро съвсем други неща са в основата на, на това тая липса на банани. А, и, и наистина ме е интересно да знам кое ти е онова най-същественото нещо, което смяташ, че, че го имаш, защото сме. Това, което ще сложа на първо място, въпреки че сега го изредих на последно, е точно сигурността, която ми дава в Европейския съюз относно човешките права. И това, че няма да. Ако, ням... Ако не бяхме в Европейския съюз, си представям как. Щяхме да сме много по-нетолерантни, имайки предвид, че в момента ни е трудно да сме толерантни към малцинствените групи и не само. И а, факта, че ще да има много по-голяма дискриминация и това ме плаши до някъде да живея в общество, в което мога да бъда дискриминиран на база на всеки един беле, който е. И Европейския съюз е този... тази институция, която е отгоре над нас, която ни казва... Да, не трябва да правите така, ако искате да сте част от нас. Мен това ме успокоява. Което пък за мен е доста очудващо, да ти кажа честно, защото защото различни поколения са с различни приоритети и аз чувал съм, нали, чувал съм, а, че за младите хора има много голямо и съществено значение това каква екология има. Тоест .е. дали света около нас е едно чисто място за живеене. Също така, някак за голяма част на ну, младите хора, тая концепция за права на човека, толерантност, разбирателство и въобще нали, всички да живеем в един свят, в който много се обичаме, се оказва, че за сегашните поколения е доста по-съществено, отколкото беше за нас. Ние не сме се стремели толкова към толерантност и права на човека, колкото се стремяхме към това да разберем какво е Свобода, защото тя беше нещо, което ни се набиваше в учебниците, че е имаме, обаче като излезеш в момента, в който излезеш от стаята и се оказва, че това е нещо съвсем... Нали... Няма никой. Абе има свобода, защото някой ти е казал, че е има и е има във вида, в който той ти го е обяснил и ти ако решиш да мръднеш малко в страни, тя вече не е това. И там, ако решиш да бъдеш по-свободен, отколкото може да си, нещата могат да загробят много рязко. Това е интересното, точно защото на мен е пътуванията, например, ако приемам, че пътуването е в форма на свобода, никога не ми е липсвало, защото винаги е било лесно. Това да изляза или на почивка, били да учи, или по работа някъде, да, за мен е даденост. И точно там идва и тази разлика. И това е забавното за тази разлика. Интересно е, по твое време. Какво се. Дедо попе. попе. Аз пак си върна на толерантността. Тогава бяхте ли толерантни, имайки предвид, че никой не обръща внимание на това, също не е ли било по-лесно си толерантен. Ам... Толерантни не мога да твърдя, че сме били повече. Но в момента също не мога да твърдя, че сме по-толерантни. Някак. Някак напрежението в момента в обществото, което няма много отношение към това дали сме част от Европейския съюз или не, то просто съществува едно увълчване такова. Вади, нетолерантността на част от хората прави я много, много видима и добре обрисувана. Така да се сблъскаш с нея, да отваряш вратата, виждаш, че затваряш вратата, защото не искаш да си там. Не съм много сигурен, че хората са по-лоши от тогава, нито съм сигурен, че са по-добри от тогава. В този момент да, концепцията за толерантност не съществуваше така, но хората някакси бяха по. Абе, да, те са Роми, или тогава им викаха цигани, нали? те са цигани, обаче обаче вижки, са готини, нали, правят това, това и това. Или а, да, може би трябва да те. Да съществуват някакви предразсъдъци към някакви хора, които са извън страната и могат да дойдат в страната. А, може би съществуват някакви предразсъдъци към хомосексуални хора, обаче не съм в оно, онова време не съм усещал толкова напрежение на тази тема. Това е интересно. Между а... как се получава? Еми, получават се някакси, нещата, нещата се развиват. Но, а, но концепцията за, за толерантност е едно от нещата, на което аз лично бих обърнал внимание на всички онези, които в момента се опитват да обясняват европейски ценности на млади хора, защото може би това, което ти каза, е много по-съществено от това, което ние сме свикнали да говорим, нямаше да мога да се пътува. Или опашките в магазините и това как нямаше нищо. Митове легенди в моите очи. Да, за вас Звам това се са митове станали, легенди. Обаче аз не мога да се припозная в това нещо. Защото аз винаги съм имал банани в магазините. <си> Винаги си имал банани в магазин. А нещо друго, ти каза нещо за образованието. Аз, а, аз да, да обърна внимание, че ние си имаме гост в този епизод, както в повечето епизоди, които сте свикнали да гледате в Канал 4. А с нас е един човек, който е от моето поколение. Кръстю Преславски се казва. С доста сериозна кариера в а, европейските институции. В един момент, в който всички от моето поколение, защото ние завършихме заедно университета, искахме да започнем да работим работа там, някаква работи службица. Нали? На някои хора им се случи, на други хора ни не ни се случи. И то по чисто такава глупаво стечение на обстоятелствата при мен Но при него се случи и той има няколко години като част от хората, които работят в кабинета на Еврокомисар. Има няколко години в а, различни генерални директорати в Европейската комисия, работил е на места, на които постоянно се комуникира и с а, съвета на Европейския съюз с Европейския съвет. Говори, а, говорим за, за ситуации, в които включително и с Европарламента имаш някакво взаимане даване. Фикарно. Така че един от хората, които, ако не е друго, то поне от първо лице могат да кажат какво са виждали и какво знаят. баше там. Къде трябва да е? И нека да видим какво иска да ни каже. Той за това, как според него, може би на млади хора, трябва да се опише смисъл от членството в Европейския съюз. Ми реалният смисъл е а, многолик, естествено за млади хора. Какво означава Европейския съюз? Европейски съюз означава перспектива. А, няма да говоря нали, от страна на лична перспектива, че се признават дипломите, че може да отидеш чужбина, може да се върнеш, може да работиш на едно място, може да отидеш на друго място. С идеята, естествено, че това става двустранна, двупосочен канал, т.е. не само а, българи да напускат България, все повече хора да се връщат, все повече хора да идват в България. Между другото, това, което ме впечатлява последните години, че в сравнение с 2007, когато започвам да работя в Европейската комисия за първ път, а, виждам все повече чужденци, мои колеги, естествено огром, огромния брод от тях са не, не българи, а, които знаят България, и то знаят България не като нали, хепи соц, спомените от техните родители, кой е бил на на море, на слънчев бряг и така нататък, а с някакви конкретни а, университетски и професионални живявания. имам колега италянец, който каза, знаеш ли, че аз съм следвал и завършил нов български университет, което за мен беше безкрайно неочаквано. А, човек на 30 години, не говоря за човек от нашето поколение. А, така че в лично качество, естествено, европейски се означава всеки от нас перспектива. Особено за младите хора. Нали? Възможности за студентски обмен, възможности за работа. И така нататък, както за българите, така и за всички останали. Засегнахме образованието и на мен ми е интересно да те питам, искал ли си да учиш в чужбина и с тогавашното, тогавашното политическо положение в България и света, нали, спряло ли ти от това да учиш в чужбина? Или не ти минало като идея въобще? Имаше. Сега, аз, въпреки това, че нали, съм понавъртял малко години, а, не съм живял в онзи период, в който за да заминеш в чужбина наистина, т.е. не, че не съм живял, живял съм, но не съм бил съзнателно а, достатъчно пораснал, а, за, да, за да се сблъскам с невъзможност да излезеш от страната и да, да отидеш да търсиш някакви по-добри начини за образование. А, при мен 92-97 година е времето, в което бях в гимназия. А и да, на мен в 92-а година ми беше ясно, и то беше очевадно ясно, ма много очевадно такова, сблъскваш се с него в коридора на училището, че си попаднал, че си огромен късметлия. Ма огромен късметлия. Защото завърших Английската гимназия в Пловдив, Английската гимназия, която три години преди това е била. И това са хора, които учиха заедно с мен. Буквално. В смисъл, ние се засичкаме. Застигнало ги времето. Да, а, е хора три години назад, които са влизали, защото имат право да бъдат сред избраните. Mm. И в един момент, три години малко по-късно, поради нали, турбуленции, някакви разклади с обществото, изчезна едната система, отвори mm. се нещо, което никой не знаеше какво представлява. Но в това безвремие тогава, 91-а, започнаха да приемат и някакви хора с, с, с изпити. Смятате. и аз бях, а, бях попаднал в а, елитно училище, в което иначе не бих могъл да попаднал, особено пък с потеклото на, на родителите ми, които, да, бедно работническо семейство не мога да се... Сините яки. Да, всъщност съвсем нормално българско семейство с наслоявания в миналото, които не ги правят много правоверни към комунисти. А, и съответно това може би ще да ми затвори тази врата. Накрая, 97 година обаче, ние все още не сме член на Европейския съюз, но вече искаме да бъдем член на Европейския съюз, защото имали сме възможността да отидем от другата страна Калотина, да попрескочим Сърбия, която по това, по това време се пердашиха много сериозно, а, и да стигнем до онази част на Европа, в която тротуарите бяха тротуари, в която колите бяха коли, в която частотата беше частота и някакси като влезеш в магазина се чувстваш като да си попаднал бе, дете в сладкарница. защото по това време, 96-7 година, тук имаше доста сериозни турбуленции и пак а, подскачахме по площадите. И говорики за, за това, м голяма част от съучениците ми, Uh, решиха, че искат да кандидатстват за, за университет в Германия или двама, трима дори в Штатите. Okay. Uh, Германия е реалният пример в момента, за който трябва да говорим, защото все пак ние бяхме с немски, немски основен език uh, и основната част от, uh, от всички около мен се насочиха на там. Uh, беше трудно. Мисъл, ти първо трябва да си извадиш виза, за да можеш да, да влезеш в страната. И то така, която ти дава право на престой mm. с целообучение. Значи висиш там, подаваш някакви документи, може и да ти откажат, може и да не ти откажат. Ако не ти откажат, обаче ти дават някаква виза, с която ти трябва да се съобразиш. В тази виза пише, че може да работиш, не може да работиш. Ако mm. не може да работиш, гледай си работата. Някой трябва да плати това обучение, yeah, yeah. защото като не си част от Европейския съюз, Въжат тарифи за хора, които не и са част от европейския съюз. И, и тук нали, майтапа на, на съдбата е, че колкото си по-беден, ти толкова повече искаш там да, да отидеш да видиш света, и толкова по-висока ти е цената за да отидеш да видиш света. А и, и съучениците ми, тези, които имаха, защото имаше някакви часове, които имат право на, на работа, mm -hmm. си надхвърляха часовете. Там на черно, тук-там е нещо, за да може някак да се издържат, защото то не беше от най-лесните неща. Аз си представях визата само, че ти дава право да отидеш в то било доста по-ограничено. ни това, ами ти трябва да минеш няколко граници с тази виза. Как минаваш през. Ай, през Сърбия можеш да минеш, обаче Унгария, Чехия, защото в 97-а година не пътувахме с самолети. Мисля, мяташ се на автобуса и тръгваш и висиш по 10 часа на границата, защото унгарските метничари са решили да си сменят в момента на да. и, и беше, беше. И толкова. <сък> и между Сърбия и Унгария всичко спира и то просто си спира. И ти сидиш и чакаш. Забавно е, сега правя паралел, защото нали, аз съм завършил днес гимназия и тя си имах възможността да уча в Германия. Много мои съучените също заминаха. Или пък за тъй като бяхме и с английски, или за Холандия, или за нали, Англия дори. Как при нас е било по-скоро... Да, хубаво е, че го има като възможност. Обаче, абе и тука не е толкова лошо. И, и, и честно казано, аз, тъй като останах тук, не съжалявам, че останах тук, въпреки че имах възможността да уча там. И никога не е било толкова специално за мене, защото нали, ги няма тези пречки. Колкото по-лесно е едно нещо, толкова по-скучно ти е да го постигнеш, крайна сметка. Аз не. не а, от част от, тази, от този разговор също е и една агенция, да, се казва, немската агенция за академичен обмен, mm. през която също трябваше да можеш да минеш, за да кандидатстваш. А и си спомням първия път, нали, аз толкова години там в гимназията съм учил първи език немски, като нали, Фрау Танчева не побъркваше в подготвителен клас и буквално нали, де слушахме целоденонощно немски. А, и не мога да кажа, че езика ми е бил слаб, но когато отвориш тези формуляри, логиката за тях беше някаква различна и ти се чувстваш тъп. Ти се чувстваш уникално тъп. Някак не, не е като да напишеш една му убица тук, нали, едно заявление и да тръгнеш те, те си кандидасваше, пишеха се някакви неща, пращаха се на хартия оттам. Някой ти отговаряше, някакви посредници в България, които не са частни фирми, а са някакви агенции също взимат някакво отношение. И в общи линии ти си а, от онези, дето. А, ако трябва да, да скоча с два крака върху толерантността, така, нали? Ти си от по-тъмната част на, на населението на света, само дето по някаква причина си се родил с светла кожа. <рес> Поредният гастарбайтер, който иска да влезе а, в Германия. Да, Чувстваш се като от тези хора, които търкат с ногти по някаква врата, за да може нещо да се отвори и те да могат да, да применят от другата страна. И обучението за голяма част от учениците ми беше легалният начин да започнеш адекватен живот в чужбина. Ай, предполагам, повечето са останали там? Една немалка част се върнаха. Да, имаше един момент, в който 23-ма човека клас в България бяхме 4. А, защото голяма част от тях учиха там или нещо. Но, но някои се върнаха с това, което са научили. Други останаха там. Някои си намериха а, в половинките в живота там. Създадаха семейства. Добре. Тези половинки задължително са българи. В смисъл, поне от съучениците. Българската общност. Има само една девойка, която си намери немец и, и тя отгоре всичкото от българополски происход. Така че там съвсем се умешиха нещата. Но останалите, останалите, да, останалите намериха с родните си души, пак сред българите, които са наоколо. При мене повечето се върнаха. Даже на пръст се борят тия, които останаха. И то се върнаха, имам предвид, веднага след като завърших. Което е много интересен паралел. Защо? Се се върнали. Всеки с причина, нали? Не, не казвам, че там. Е Коя колко... година е това? Сега, ако сме 25... 2022-2023. Нещо такова. Защото 2022-2023 ние, поне моето мнение, че ние вече не изглеждахме толкова клето, колкото изглеждахме 26 2007 Със сигурност. А, да не говорим па за 1996-2007, <сък> когато нали, 1000 лева бяха всъщност едно левче и нямаше и толкова. А, заради добри хора, които правят добри неща с фискалната политика на държавата. А, така, че, а, така че изходната база, ти, ти отиваш в една държава, виждаш някакви неща, взимаш си и не е толкова трудно да, да се върнеш тук, защото що годе бяхме направили някакви крачки uh -huh. напред. Може да си представиш за каква разлика става дума само за 15-ти на години, yeah. щом а, в, в едни глави на някакви хора от по-предишните по поколения, връщането назад представлява буквално някакъв срив с, с векове. Провал. Да. А, а, а тук е нещо нормално, нали? Просто защото може би тук ти хареса да живееш повече и имаш възможността да се размрънкаш. че О, ми там е много скучно, тук ми е по-интересно. Тук ми е по-интересно, тук са ми приятелите. <сък> да. Има някакви съвсем обективни причини човек да се върне или да отиде или да остане. А, за моето поколение тези причини бяха, че а, ние бяхме видяли какво е да няма. Mm -hmm. Да нямаш достъп до, да нямаш... А... Може би бяхме загаднато видели какво е да няма, защото хората пък преди нас съвсем бяха виждали какво е да няма. А, ти говореше нещо за пътуването преди малко, аз също подхванах тая тема, но като ме пита за визи, голяма част от хората в момента кандидатстват за американски визи. Знаят какво е да отидеш и да те разпитват с някакви странни въпросници а, на принципа нали, ти смяташ ли да станеш терорист? Нали, такъв директен въпрос. А, но там си има и някаква система на пресяване на хората и ти се чувстваш пресяван. Нали? Някак а. чувстваш се като, като някой, който не те познава и който няма никаква идея ти какъв си, да застане пред тебе и е така на пръв поглед, гледайки те, да вземе някакво отношение към твоето бъдеще, само защото преноти си с къса пострижка <същ> и имаш някоя татуировка на лявата буза, да речем. Нещо си направил в миналото, може да се напил, минал си, татуирали <същи> си, и сега не ти дават виза. Няли, някакви е такива неща, това са груби примери, разбира се, те не, не са точно едно към едно в а, реалността, обаче обаче ни не се чувстваш присяван. Тогава се чувствахме присяване за всичко. Аз, а, аз си, а, си спомням първия път, когато излизах в Гърция, трябваше да ходим с една група хора, които трябваше да участваме в обучение. То беше едно ходене до посолството то бяха едни събирания на документи. Част от тая група бяха от някакви хора от Хасково. Ма ти им събираш документите, те пристигат по пощи от Хасково. Ходиш в посолството, подаваш за някакви визи. Те ти разрешават еднократно влизане. Това еднократно влизане означава, че като стигнеш кулата долу, а, нали, някак, някакви хора започват да те гледат. Все едно, че ти идваш с единствената идея да влезеш в тая държава да и, и да има им откраднеш нещо. Yeah. Или да станеш невъзвръщенец и после да трябва да мислят. А, имаше го едно такова отношение към а, бедния комшия, който трябва да го имаш едно ново. нали? Мисля, той... Той е иначе много хубав човек, манем, но не е на Да, да. Нали, готи, не, аба... мога да направи някой злоум, така че бъди възпитан, бъди цивилизован, дръж се адекватно с него, ама, ама се ново. И това се усещаше. Усещаше се като, като минеш от другата страна, като погледнеш на какво прилича света и във всеки един контакт с, с местните, които те гледат някакси като он е дето идва отвъд. Външен човек. Да. да. А, така че това ме е на мен усещането. Сега такова усещане няма. И това е много хубаво. И е благодарение на. Според мен на факта, че сме част от тази общност и, и самия факт, че държавата ти е част от нещо, в което са част и останалите тези държави, в които искаш да отидеш, ти дава някакси по-голяма кредибилност. Дай ми българската дума в момента, защото не се сещам. Е, кредибилност е една хубава българска дума. Да, да. но дали, самия факт, че ти си част от голяма общност, която е приобщена към други общности, успокоява тези домакини, така да кажем. За, за твоето присъствие. Постоянната комуникация между хората дава възможност да се опознаят и да разберат, че хората, които са от северна калотина, не са задължително а, лошите, които изват да, да ти вземат, да. примерно, система или задължително да направят някой изолун, а хората, които са от южната част на калотина, не е задължително да са единствено и само в нашия стереотип на тарикати, които а... искат все нещо да те предсакат. Да. Не. Някак се оказа, че от една страна и от другата страна на границата има някакви свестни хора, с които може да седнеш, да се разбереш. Да, може би не живееш в техния контекст, те не живеят в твоя, може би имате някакви разлики, обаче, обаче те те приемат като, като просто едно човешко същество, което е дошло от някъде, okay. а ти ги приемаш като просто едно човешко същество, което, при което си отишъл някакси. Е, толерантността, за която се говорихме в началото също. Като много добър пример. В началото, когато започвах кариерата си, трябваше постоянно да обяснявам на едни тълпи от млади хора, защо е хубаво да кандидатстват и да участват в програми за обмен на млади хора на европейско ниво. И един от любимите ми примери беше откъде е тръгнала европейската младежка програма. От няколко примера, то един от тези примери е. Програма за мобилност на млади хора между Германия и Франция. А, и тази програма за мобилност на млади хора всъщност показва точно след края на, на Втората световна война, когато може си представиш, нали? Ние с гърците, може сме се гледали на криво, ама уния как се са се гледали на криво точно 46-7 и, и те година, са се гледали очи в очи на криво. А, те са се гледали през мерника на криво. Нали, съвсем, съвсем, друг свят. И, и да видиш, че немците не е задължително да бъдат с империалистично настроени, изключително дисциплинирани машини. А немците пък да видят, че французите не е задължително да бъдат някакви натруфени и лигави франсета, които за нищо не стават. Да ядат франзели и багети по цял ден. Да, в общи линии, грубо казано, едните да видят, че и другите да видят, че отсреща не ядат хора. А, защото са знаели доста... В смисъл, видяли са доста насилие помежду си. А, и този постоянен обмен на млади хора в един момент се оказва, че довежда до следващото поколение, което възприема комшията като нормален човек, а не като задължително враг. И оттам започват всъщност, вижда се, че има резултат, започва инвестиция в програми. Тази програма е финансирана от немското... ИФ. ФРГ, т.е. Западно-германското и френското правителство а, и става една от основите за развитие на европейска младежка политика, която е основана, знаете, е разъм, въобще ходене, студенти, да, карат семестри, умени. пътуват, някакви хора ходат, развиват умения някъде, доброволчески дейности, стажове, а въобще е страшно а много неща, за да можеш да опознаваш, да виждаш и да разбираш, че не е задължително българите да бъдат бедни а, аутсайдери, а има и доста умни и свестни българи, и не е задължително западните хора да бъдат някакви надути и първени да, да. които не те приемат задължително, напротив могат да те приемат. По този начин се гради някаква политика с поглед към бъдещето и тя отнема много време. Но м за тебе, всъщност, защото аз, аз си говоря някакви неща, какво е било преди след когато говорим за, за Европейски съюз, кое а, на, на тебе, освен толерантността и възможността за пътуване, за които си говорихме, mm -hmm. имаш, ли, имаш ли нещо, което, което те кара да се чувстваш, наистина, че ще ти е. Абе, ако го няма, ще ти е тъпо. Ще ти е трудно. Добър въпрос. Ако го нямаш. Аз в момента се сещам за нещо, което може би много напред в бъдещето, много общо или много назад в миналото, зависи на къде гледаш. И то е спокойствието, че няма да бъда малък шанс да бъда мобилизиран като войник някъде. От моите, от моите съседи. Ако някой тръгна да нападе. което нали се случва, явно не е. Това, че сме 2022, 3, 4, абсолютно няма никакво значение дали ще започнеш война или не. Да, защото те неандерталците си живеят в нас от, от време оно. Да. А, това, ако го няма и ако съм в някоя държава, която е постоянно под опасност да е в конфликт, първо, със сигурност не бих искал да остана тук, ако това беше случая с нас. Второ, със сигурност ще да се превърна в мигрант, който трябва да отиде в на ново място и да и да бъде, а, да не каже най-низко в обществото, да бъде неговата отайка, защото ние така се отнесем с мигрантите, нали, заслужено или не, всеки сам си преценя. А, което означава, че ще трябва да започна живота си от начало, което означава, че ще трябва да започна от нулата, ще ми направи прогреса много по-труден и де факто, ако съм имал нещо, което съм се опитвал да изградя там, където съм бил, това ще щело да бъде унищожено, поради, факт, поради обстоятелства, които не зависят от мене, а какво повече обича човек от това да се чувства обесилен. И в този ред на мисли отново ще си включим госта, защото госта каза някои неща, които пък за него са, може би, най-съществените. И колкото и да въртим да случим тук с Владо, все всъщност до те тази част от, от темата стигаме. И затова ще си позволя да започна малко исторически, като надявам се ти и зрителите ще, ще разберат защо. Интересното нещо на Европейския съюз и уникалния шанс за България е, че Европейския съюз е проект за мир. Европейския проект, съюз, съюз като или, там, неговото родноначалници през 50-те години, е всъщност как да намерим решение на този цикъл война, премирие, следваща война, който в Европа, включително на Балканите и нашите съседи, го живеем в продължение на, на векове, всъщност до поколението преди нас. И след Втората Стоун война, една група, в случая 6 държави, намира някаква критична политическа мисъл и някакви критични политици, които казват, така не може да продължаваме. След Втората Стоун война трябва да намерим начин това да не е поредното премирие към поредно, още по-кърва, още по-низбана война, да направим така, че войната между нас да е невъзможна и мислима. И те започват с две области въглища и стомана. И защо започва с въглища и стомана е директен отговор на твоя въпрос, какво се случва с европейската отбрана. А, защо започва с въглища отбрана, ти знаеш, а, но с тези, които се чудят защо са въглища и стомана, а не примерно риболов, дър, дър, риболов и, а, и пластмаса, а, защото това са двете неща, които могат да направят войната. Тоест, когато една държава има въглища, което през 50-те години означава енергия, електроенергия и стомана, т.е. възможността да произвеждаш танкова артилерия, снаряди, оръжия и така нататък. Можеш да бъдеш агресивен съсед. Ако ти контролираш Руската област, може да бъдеш. Ако контролираш руската област, можеш да бъдеш Германия през 30-те години. А, когато този контрол е съвместен, а, ти нямаш дори да имаш желание, слабало политически няма никой няма такова желание. Няма изобщо възможност за, за подобна милитаризация и да бъдеш а, нали, опасен за своите съседи. А, и въпреки всички свои недостатъци, нали, като всяко човешко нещо, съюз не е перфектен, Uh, има неща, които могат да бъдат по-добри, има неща, които могат да се подобрят, да се развият. Uh, като проект на мира Европейския съюз е уникално успешен. Няма друга няма друго подобна организация нито в uh, целия свят в момента, нито някой има в миналото. Това е съюз, който направи войната между нас невъзможна. Никой в момента не, не би помислил да има война между Франция или Германия. Между Франция и Белгия. Uh, или да се върнем на нашите съседи. Uh, представете си през цялата история на България, която вече 1300 години история, ние винаги сме воювали с съседите си. Понякога успешно, понякога е крайно неуспешно, но всички наши поколения предци, включително поколенията на нашите бащи, дядовци и така нататък, са волювали срещу някой съсед. В един момент Османската империя, една година по-късно срещу Сърбия, срещу Гърция, срещу Румъния, една година по-късно заедно с Османската империя, срещу тези отново, а, и по време на Стената война, естествено, в а, ситуацията на. На студена война, участие договор НАТО, на, на момент, в който е така наречено взаимно осигурено унищожение. Фастфорд, uh, както се казва, едно поколение напред, нашето поколение, в момента ние имаме блестящи отношения с всички наши съседи. Uh, никой не може да си помисли дори възможността за война между България и Румъния, за война между България и Гърция. Напротив, имаме uh, уникални струни, дори в областта на, на отбраната. Uh, това е нещо, което е единствено резултат на на сътрудничество в рамките на Европейския съюз, в рамките на НАТО. И Кръсто и може да потвърди моите думи, че всъщност целта на Европейския съюз е, е да, за да пази мира в нашето така крехко общество, голямо светско общество. Според теб, кое, кое кара хората да воюват? А... Давай бързи отговори. Алчността, желание за ресурси. А така, желание за ресурси и алчност. Аз мога да ти кажа, че основно това желание за ресурси е сърдочено върху всеки иска да хване земя, повече земя. А, нали, територия. Ме, ме, като цяло, нали, котешка работа, трябва да си имаме тук yeah. нашото си парче земя. Обаче, ако то е по-голямо, е супер. Ако в това парче земя има и някакви неща, които може да едем, още, още по-хубаво, защото нали, да. това, това ни осигурява. Това, което, за което говореше Кръстю преди малко, особено за общността за въглища и стомана е някак съвсем различен цивилизационен скок, защото в един момент ти осъзнаваш, че е много по-лесно да изградиш адекватен свят, като се откажеш от много егоистичната алчност. Да споделяш, да. да вземеш нещата и ги сложиш да са само за себе си и ги сложиш някакси да са общи. Да, изведнъж, някак. е колко е лесно, като си помагаме. И изведнъж, Изметни. като се окаже, че са общи, се оказва, че никой няма интерес да съсипва това общо нещо, защото. защото като го съсипе, всички страдат. Тоест, някакви и той сам е хора Да. Да, установяват, че е по-добре да споделиш ресурса, който е между Франция и Германия в нали, конкретния случай. Да го споделиш някак, за да може всички да се възползват и всички да върват заедно напред. И те са доказали с годините, че могат да надскачат и надскачат. Докато ако само единия го държи, неминуемо започва някакъв пердах с другия, който те връща 200 години назад, назад и пак почваш отначало. Салашкаш напред. Да, да. Но, но това е нещо, което хората трябва да, да осъзнаят, че. Абе, трябва да се играе повече шах трябва да се играе повече хаджак. Трябва да знаеш, че като направиш този ход с пешката, отсреща следва друг ход с пешката и някак след това влизат някакви по-тежки фигури и ако не мислиш какво ще се случи, когато направиш първо, второ, трето, колкото и да ти изглежда интересно, че можеш да направиш първо, второ, трето, в един момент можеш да си отгубишната страна на, на И това се нарича последствие от действията. Абсолютно. Ние сме канал 4, Владо Сашо, Надяваме се да ви стана ясно всъщност как част от това, което искаме да ви кажем за смисъла на европейския избор на страната ни. А, и, и, да, очаквайте следващите епизоди отново кръстошени гост и ще ни каже няколко неща и за Европейската комисия, и за Европейския съвет, и за Европейската обща отбрана. Въобще има какво се чуе. Чао! Чао! Този епизод на подкаста Канал 4 се реализира в рамките на инициатива Какво наистина означава Европейския съюз за теб, финансирана от Европейския съюз и Фундация Институт отворено общество София и изпълнявана в рамките на проект Права и ценности от Фундация 42. Изразените възгледи и мнения са единствено на авторите и не отразяват непременно тези на Европейския съюз или на Европейската изпълнителна агенция за образование и култура или на Институт Отворено общество и те не могат да бъдат държани отговорни за тях.